Самата серия предлага и серия за мъже. Вече дамата, девойките по-скоро, могат да разкажат за тази серия, защото те са по-запознати. Аз работя с тези продукти от 2 дни. И реших да си споделя моя опит, тъй като от 2 дена, 2-3 дни слагам тази колагенова серия и казах, че съм страшно приятно изненадана. Така че разкажете за мъжката серия. Какво предлагате? Мъжката серия включва почистващо мляко, крем за лице, както има и парфюми. Те не са обект в момента на нашия разговор. Плацентната серия, не знам дали сте чували за нея, тя е както за жени, така и за мъже и се води по принцип вечерна серия. Значи, от мъжката серия има измиващ гел, регенериращ крем, регенериращ балсам след бръснене, включително имат подхранващ крем за ръце, както и парфюм вода, който вече той е по избор.